Дами и господа, тук са вече моите нови гости. Аз ви казах, ходя на гости, но искам и Ворайчев в пълния си блясък да ги представи. Дами и господа, гостувани във Фактора Кошлуков, тенисистка номер 1 на България. Е една от най-добрите в света, Цветана Пиронкова. Ръкопляскали, тук са ръкопляскали. И председател на Българската федерация по тенис, господин Стефан Цветков. И за него ръкопляскали. Преди да започнем разговора, сме подготвили една визитка, така както са ви видяли нашите редактори. Ще я изгледаме заедно. Нека да я пуснем. Цветана Пиронкова е родена на 13 септември 1987 година в Пловдив. Тренира тенис от 4 годишна възраст. Личен треньор е нейният баща Кирил Пиронков. Състезава се в отбора на Пловдивския Локомотив. През 2005 година идва големият пробив за Пиронкова. Печели титла в Рим и играе в финали на турнири от най-висока категория на Международната федерация. Влиза в топ 100 на света. През 2006 година Цветана Пиронкова побеждава Винас Уилямс още в първия кръг на откритото първенство по тенис на Австралия. Нашата тенисистка постига най-големия успех в кариерата си, достигайки полуфинал на Уимбълдън през юли 2010 година. Този успех я извежда до рекордното за нея място в топ 35 на света. Година по-късно повтаря доброто си постижение в Лондон, играйки в четвъртфинал. На 5 юли 2010 година кметът Славчо Атанасов удостоява Цветана Пиронкова със званието почетен гражданин на Пловдив. Заема 5-то място в класацията спортист на 2010. Искам да питам веднага. Какво е усещането да си справиш с сестрите Уилямс срещу такива легенди да ги победиш? Какво е чувството? Определено е невероятно. Още повече, че аз преди да играя с нея за първи път я бях гледала само по телевизията и беше една... Няма ли страх? Не се ли стряскаш от такова голям? Само по телевизията го вижда, някой се изправя срещу него? Не. Все пак това ми е професията. Тенисистка ми е работата да се изправям срещу подобни имена. Така че не, това не ме е стресирало. А очаквахте ли победата? Разбираш, че всеки се стреми за победа, за това играеш, но очаквахте ли я? Да, естествено, както ти казваш, всеки се стреми като излезе на корта да победи. Общо взето гледаш преди да излезеш на корта да премахнеш всички очаквания, защото пречат. Така че аз не си мисля... Защо пречат? Пречат, защото по някакъв начин те натварват очакванията и гледаш да ги игнорираш, да се концентрираш по най-добрия начин. Какво излезеш? Просто с чиста псих казваш, не ми пука какво ще стане, излиза ми давам... Да, това е най-добрият вариант. Не винаги се получава, но... Има ли някаква такава нещо? Казваш си преди това? Има ли някаква подготовка да се отбиш от тази психическа буга? Да кажеш, най-силната съм, най-добрата съм. Нещо правиш ли като ритуал? Не, определено тези думи не си ги повтарям, но няма определен ритуал. То зависи от настроение, от обстановка. Много, много индивидуално, но няма някакви определени думи, които ти казвам. Емилия, сега първо преди да продължим разговора, защото повода, за който Цветана Пиронкова и Стефан Цветков са тук в студиото на Фактора Кошлуков, е големият мастърс, малкият мастър по-точно, който ще се проведе от вторник до неделя в зала Армеец. Но преди това искам да те поздравя с рождения ден. Happy birthday to you! Happy birthday! Заправиш този прекрасен букет, тъй като ти вчера така и не се види на телефона. Да. Сега е тази кравичка, която прави всичко, да знаеш, не само мляко. Дами господин, крава. Искам да ви покажа, имам крава. Да, тъй като ти всяка година на този ден не си вдигаш телефона, не черпиш никой, не знам откъде от това. Спечели наградата за журналистика миналата година, пак не почерпи. Имахме дял кажи ми за това, което преди искам да слушам повече. Не искаш да слушаш, но така, продължаваме с малкия мастърс, така се каже. Едно състезание, което за първи път се случва в България. Заслугата е най-вече на Стефан Цветков. Да каже той как се постига това нещо. Как? Заслугата е не само на мен, без подкрепата на правителството и на господин Борисов нямаше как да стане, да влезем в световния календар. По принцип във всички държави или подкрепата на правителството, или на общината, или на агенцията по туризъм е важна и решаваща. Защо? Защото има доста разходи, необходима доста организация? Самото чувството за сигурност. Женската тенис асоциация е много сериозна организация и те не рискуват. Чувството за сигурност, когато има подкрепа на държавата и когато има и хубаво съоръжение, каквото Арена Армеец, разбира се получава. Нашата роля беше да убедиме да презентираме. Аз не съм тенисист. Колко е важно това състезание? От какъв ранг?
Това е след Гранд Слемовете и аз бих казал, това е в едно от най-важните в женската тенис асоциация. Не случайно е последният турнир за годината, дори след Истанбул. Признание ли и за Цвети Перонкова, че имаме такива тенисисти вече? Това влияе ли при избора на държавата, ако има наистина добри световни? Винаги това е предпоставка за един интерес. Извинявай, част от това е предпоставка за интерес на местно ниво и това винаги наклонява везните в кандидатурите, но ние с така организационния комитет вече не спиме не само от работата и от вълнение, защото това е наистина едно вълнуващо събитие. Надявам се, че и нашите и зрителите ще бъдат достатъчно много да се насладат и да. Аз винаги обичам да се дадат прогнози. Какво очакваш ти от предстоящото състезание в зала Армеец? Аз очаквам едно невероятно шоу. Всички състезателки, които са тук вече, състезателки от най-висок ранг. Срещу тях изправил ли се? Познаваш ли ги лично? Срещу някои от тях, да. Да, и играли сме и доста сериозни мачове срещу тях. Така че мисля, че ще сътвориме супер шоу. Коя е най-сериозното предизвикателство за теб? Да ви кажа, Роберта Винчи ми е доста неприятен съперник. До момента нямам победа над нея, защото нейната игра е така по-специфична, по-старомоден стил на игра има и ми е неудобна. Така че тя е една от тези, които бих искала да избегна. Но пак казвам, всичките са на страхотно ниво. Като каза Роберта Винчи, се сетих за Флавия Пенеца на Олимпиадата в Лондон. Там имаше голяма българска агитка, която те подкрепеше, но така или иначе не успя да преодолеш италянката. Да, определено има голяма подкрепа на Олимпиадата. Аз като цяло съм доволна от представянето там, защото първия кръг победих една много силна състезателка, която до този момент не бях побеждавала, пък и бях натрупала бая загуби срещу нея, така че за мен това беше много добра победа. Срещу Флавия пак играх добре, но някакси този ден не ми се получиха нещата така, както исках и за съжаление загубих. Да те поздравим и за US Open. Достигна до четвърти кръг. Мерси. За мен отново ще повторя, много добър успех. До сега всички казват, нали, да хора, които не разбират толкова от тенис, казват, че ти единствено играеш най-добре на трева. Се задава въпроса, защо на другите настилки не си толкова добра? Добре, каква е разлика? Защо има такава голяма разлика? Аз по мое мнение съм си добра на всички настилки, просто по стечение на обстоятелства. Шеф на федерация се смее, виждаме го, че се смее на това. Харесва ми този оптимизъм и самочувствие. Да, просто по стечение на обстоятелствата така се получи, че на трева просто наистина страхотно постижение направих. Не крия, това ми е една от любимите настилки. Много ми пасва на играта, но не е като да кажеш само тук мога да играя, там не мога да играя. Аз имам постижения на всички настилки. Някой казва, че от първи кръг падаш от някой по-неизвестна тенисистка, а след това отиваш и биеш Винус Уилямс, да речем. Супер. Имаме въпрос от зрител, винаги пускаме нашите зрители в предаването. Нека да го видим. Мартин Михов, какви са целите и очакванията на Цвети за следващия сезон? Следващия сезон целите са ми едно, искам да подобря играта си, аз постоянно го правя, това ми е главната цел. И също така отдавна много ми се иска да имам турнир от веригата на WTA, тъй като все още не съм печелила такъв, така че това ми е голямо желание. В Синан Ерден Дом, доколкото разбрах, 10 000 души са били в залата следят мачовете. Да се надяваме, че и в Арена Армеец поне залата почти да се напълни, както се казва. Какъв защото интерес? Без публиката... Интересът е огромен, но българин е свикнал, повечето зрители според мен в последния момент ще вземат билети. По-стар български обичай, всичко последния. Аз бих могъл да кажа, че на Цеци пожелавам да спечели турнира си още тази година в София. Мисля, че има шанс и нека всички да я подкрепиме. Това да стане още тази година и на Australian Open да е поставена. Цвети, пред собствена публика се играе още по-трудно, тъй като очакванията са големи от страна на феновете. И да, и не, бих казала. Значи от една страна действително има повече напрежение, но пък от друга най-близките ми хора ще бъдат там и ще ме подкрепят. Аз по принцип обичам да играя на големи кортове, срещу големи имена. Да не казвам голяма дума сега, да не стане излагация, но като цяло по принцип не съм имала проблеми до сега и наистина гледам с нетърпение за турнира. Защо са толкова ефтини билетите за малкия Мастерс?
Катар. Идеята беше да дадем възможност на повече хора да... Колко са ефтини? Каква цена е? 8, 15 и 20. Не са скъпи за направо са си ефтини сравнения с концерти, които се провеждат в залата. И за тези пари човек може да гледа 3 мача в деня, 3 изключителни мача. Мачовете стартират в 4, могат да продължат до 1-2, както е в Истанбул. Така че очаква ни голямо шоу и се надявам Цвети да ни зарадва с победи. Добре, искам да питам, аз също пак казвам, пълен дилетант съм в областта. Когато имаме такива големи спортистки, те правят ли школи по света? Как е? Ти сега можеш да дадеш тенис училище. Твоя школа, тенисистка. Да, разбира се, по света големите имена вече след като се оттеглят от тениса, пък и някои дори го правят по време на своята кариера. Тя и Цвети ще направи сега в Пловдив. Това блазна ли тази идея? Това ми е една от мечтите, да. Да направиш училище тенис твое. Да, защото аз все пак цял живот съм била в тениса и смятам, че живот и здраве един ден, като приключа кариерата си, отново искам да остана покрай спорта. И смятам, че това е една добра алтернатива за мен. Имам какво да... Преговаряте ли с общината? Сигурно ще ви трябват съоръжения, тенис кортове? Цвети ще каже, доколкото знам, има някакво развитие, има съдействие в Да, сега в момента настроенията са добри, преговаряме... Кои настроения са добри в общината? Настроенията са добри. Да, имахме среща с кмета, говорихме по този въпрос. Да направите тенис училище? Да. Тенис академия се казва. В смисъл, тяхната работа ще е на нас да ни отпуснат едно место. Даже точно дума не е да го отпуснат, просто да ни съдействат, ние да го вземем по някакъв начин, дали ще е на концесия, дали ще го купим. Просто някакво съдействие. Това е нашата... Трябва да го направиш в момента, когато си на върха. След като слезеш вече като напуснеш корта, като състезател, тогава нали знаеш какво става? Забравят хората вече. Ето такъв е следващия въпрос. Зрител, пак го показваме. Ето го. Божидар Тонев, докъде смята, че ще стигне на турнира в София? И обичаме те Цвети. Имаме Хеля Николова, обичаме те Цвети с човечните сърца. Вече Фейсбук е пъстър. Докъде? На този турнир. Надявам се, възможно най-далече. Поне да премина груповата фаза, което са три победи. Може и че е много добре, да, може и 2. Но пак казвам, аз гледам да не си поставям, да нямам някакви очаквания към себе си, просто да излезна така с едно добро настроение, тогава мисля, че се получават най-добре. Кои сте любимите звезди от мъжкия тенис? Чакай, че ме интересуват най-разни неща. Кои са любимите тенисисти? Дилетант само ми задаваш такива. Кои са любимите тенисисти от мъжкия тенис? Аз като цяло харесвам мъжкия тенис много. Джокович? Да, Джокович, ние сме израснали заедно. То само Джокович. Още от деца ходим на едни и същи турнири. Естествено, много харесвам Федерер. За мен той е, може би, най-великият тенисист на всички времена. А не е ли Джокович голям актьор? Не ми трябва да се парите си малко? Това как ти изглежда? Не е ли... Аз мисля, че е нещо като свежа глътка въздух в тениса. Защо да не? Той си е такъв характер, още от малък си беше такъв. Мисля, че е много забавен. Това е нужно за тениса, за развитието на тенис. Трябва да има такива шоумени, като Джон Макенроу на времето. Сега има такива като Сампрас, като Федерер, които са малко така с камени лица, музейно сериозни са всичките. Но трябва да има и шоумени на корта. Представление. Да. Добре, имаме вече развитие на женския тенис. Какво прави федерацията? Какви са плановете на федерацията? Федерацията в момента след така доста години усилия имаме вече център, имаме дом, имаме место, където могат да се готвят младите таланти, имаме голям турнир, имаме Цвети и Григор. Следващата стъпка е до година по-сериозни инвестиции в младите, между 10 и 14 години младите таланти и оттам нататък вече топката е в треньорите. Те трябва да работят денонощно, имат условията, имат подкрепата. Треньорите са тези, които от сутрин до вечера трябва да са на корта, да са със своите възпитаници, да комуникират с родители, да организират програми, да планират подготовката. Това, че да се случи на Олимпиадата, много федерации оплакаха от липса на пари. Как работите вие с държавата? Федерацията е една от федерации, които не се оплакаха от нищо. Повечето се оплакаха, че на липса на средства, последния момент се случва средствата и това са дължи на успеха им. Тениса, традиционно сме така рационални, по-реалисти хора. Доволни сме от комуникациите, от работата ни с Министерството.
естествено и ние може да имаме претенции, ние сме 15-ти спорт по финансиране, ако гледаме таблицата, но трябва да си го заслужиме, трябва и ние да си създадеме, трябва да привличаме повече спонсори. Държавната подкрепа, когато се опре само на нея, в никакъв случай не води до хубави неща. Така че трябва да има един баланс, ние го имаме, от тук нататък вече топката е в нас. Добре, в държавата, господин Цветков, трябва да помага, защото виж правителството на Турция, където нямат повече елитни състезатели от нас, организират отново големи маса. Така, но тук са две различни неща. Тук говорим за 10 милиона инвестиция, при нас говорим за няма и милиони инвестиции. Добре, но тенисът така, че е спорт на богат. Това, че са на Сърбия, не знам ли си по-богати, виж какви тенисисти. Що сърбите имат такава школа? Значи, сърбите традиционно, извинявай, че традиционно през годините винаги са имали състезатели, още като бивша Югославия. Да. Трябва да ви кажа, че тук не говорим за школа. Тук говорим за няколко поколения пробили играчи, които дават пример на следващите поколения. Има един извървян път и при нас точно това, след като имаме Цветана и Григор, следващата стъпка е от тези млади да излезат още ни два. Идват ли при те младите? Питат ли да съвети? Виждаш ли твоето влияние, твоята слава, как я виждаш? Как се тя отразява? все още е млада. Ти къде? Младите идват. Сякаш по-малко. 4-5 години. Да. Голям тенис. Разбира се, аз тренирам от време на време в тенис клуб Локомотив Пловдив, където има доста деца. И там виждам, че децата се вълнуват, когато ме видят, нали, искат автографии, искат така по някакъв начин да попият от цялата атмосфера, която е около мен. От стилът ти на игра? Не съм забелязала, но възможно е, предполагам, което в мене лично ме радва, защото, както Стефан каза, все пак да не звучи нещо се хвала, но в крайна сметка за българските стандарти аз се смятам за успяла тенисистка. Няма спор. Няма никакъв спор, не е хвалба. И защо не, децата да гледат към мен като към някакъв пример? Това е най-нормалното нещо. Мене лично ме радва. Добре, защо четох едно интервю с Муратов, треньора на Григор Димитров, нали? Който казва, че женската тенис асоциация набляга най-вече на външния вид на състезателките, на повече на жълтите неща и така. Като погледнеш и пресата, се пишат Григор Димитров с Серена Уилямс, Шарапова с Сери, която се гадже и така нататък, а не наблягат на нещата на корта, на качествата на състезателите. Първо Мурато го не е фактора, който може да оценки, но има право на... Аз се израдвам от това твърдение. За мен лично трябва да си призная, че така покрай турнира и покрай Цвети доста се интересувам от женски тенис след нейните успехи. Женският тенис в момента е по-интересен от мъжкия. В мъжки имат 4-5 имена, Мъри, Джокович, Федерер, които ако не играят в даден турнира няма такъв интерес. При тях са 30-40. Нали, ако махнаме Серена, другите са равностойни. Тя може да бие всеки. Интерес е голям. Както каза вчера Пол Макнами, австралиец, легендата, удрят много сериозно топката и силно. Така че не е само на красотата, но красотата помага, разбира се, дига интерес. Макнами, това е директор на Хопман, който мене ме интересува нещо друго. Имаш ли някакви ритуали, има ли някакви неща, които правите? Всички спортисти имат някакви суеверия, някакви любими неща. Ти имаш такова нещо? Преди имах, да си призная, имах какво доста. Например, най-известното е не прескачах линиите, не ги настъпвах. Или пък всеки път използвам един и същи душ в съблекалнята, или пък ям едно и също нещо. Преди състезанието? По време на състезанието, ако съм била, да си правя всичко както е било. Но в крайна сметка осъзнах, че това е доста натварващо, защото ако душа ми е зет, трябва да стоя и да чакам 10 минути. Затова реших да ги премахна тези неща и често казвам, по-добре се чувствам. И сега, Цвети, попитай Емил, той има ли любими ритуали преди да влезе в студиото? Не, нямам любими ритуали в студиото. Какъв е личният живот на една спортист, която се посвети изцяло на спорта си? Колко време ти остава за него? Аз мятам, че всичко е въпрос на баланс. Не може, примерно, нали, да, посветила съм се изцяло на тениса. Остава ли ти време за приятели, за семейство, за... Разбира се, че остава време. Пак казвам, това е баланс, който трябва да съществува. Не може като някакъв луд човек само в една посока да се концентрираш и да чакаш някакви резултати. То получаваш като мания, според мен. Аз винаги търся по някакъв начин да намеря баланса. Вярно ли е, чувал съм, че са легендарни купоните на тенисисти и не пускаш да мислят след мачове? Вярно ли е това, че правите страхотни купони и след мач нямаш?
Ами аз не съм присъствала, не знам за такова нещо. Мъжкият тенис е това. Защото се говори така, че били страхотни купони. Аз по моята част, това, което кога след тези купони? След всеки матч е купон. Когато има някакъв купон се прави. Има плеерс парти на всеки турнир и тук ще има такова, когато се канат играчите, спонсорите, VIP гостите и тогава може би за това сте чували, има канени и други известни личности от дадена страна и става купон. Проявата в София с награден фонд $750,000. Не е ли това огромна сума? В смисъл, аз не знам друго състезание в София да има такъв награден фонд. За тенис, за такова състезание от такъв ранг, това е все пак, как е така, все едно Шампионска лига и Лига Европа, както на футбола. Това е. Най-добрите в Лига Европа. Да, наградният фонд е добър и точките са много добри. И те се разпределят между 8 състезателки, което го прави още по-атрактивно. И аз мога само да кажа, че групата, която имаме, Каролина Возняцки, Мария Кириленко, Даниела Хантухова, Винчи, всичките са изключителни тенисистки и очакваме много интересни мачове. Жребе, така, държите ли вече? Не се държат, няма такива неща. Няма ли такива неща? Не, защото... Какво е бъдещето според тебе? Ти си активна сега, тук на това да завършим, да чуя вашето ме. Какво е бъдещето на българския тенис? И на женския и изобщо на тениса в България? Виждаш ли вече перспективи добри? Да, определено. Смятам, че от едно известно време насам българският тенис по някакъв начин се възроди, нали, след поколението на Малееви, които направиха невероятни постижения в тениса. Може би имаше някакво затишие след това. И сега виждаме ренесанс на тениса? Ами да, определено, пък и виждам, че е много по-популярен спорт. Понеже той е много отворен. Знаеш кой е дядо й? Знам, художника. Как се казва? Енчо Пиронков. Учуден съм, чакай. Чакай, аз съм човек на изкуството. Чакай сега малко. Само да питам от малко. Ти ми подари в розова хартия с синя това кремчета. Погледни какво си ми донесъл. На кое изкуство си човек? Това е а след това ще ти обясня след предаването. Само чакай да попитам нещо, Цвети. Тъй като българина винаги гледа колко пари има в съседа. Не гледа го българин. Не. След всеки турнир казват, Цвети Пиронкова играе на тенис турнир, къде си. Отива втори кръг, спечели толкова $1,000 и толкова точка за ранглистата. И си казват, Цвети тук много правилно, трябва да спечелиш повече. Тя вече е милионерка отдавна и само броят парите на А той, понеже не е българин, пита същото. Аз обаче имам въпрос с такъв дядо. Слава Богу, че дори и лицето Райчев го знае, Енчо Пиронков. С такава фамилия и с такава слава, не ти ли тежи? Произхождаш от семейство, което само по себе си извън. Фамилията е достатъчно ясна. Ти самата си звезда. Как се справя с славата? С тази известност, защото тя носи очакване и натовареност. Аз гледам да се дистанцирам от тези неща, защото мен славата не представлява интерес за мен. Никога не съм се стремяла към това. Като играя не си мисля, сега тук стана много известна. Точно обратното. Аз просто не ме вълнува. А можеш ли да рисуваш като дядо ти ли не? Не мога. Ами той дядо и да не беше играл тенис. Мия може. Мия искам да разбера Мия Сантова дали може да рисува и какво ще нарисува в предаването от тук нататък. Беше страхотно предаване направихте. Поздравления. Набързо да кажа, че иконата на Света Богородица вече е в Сандански. В същото време пък днес в Търново се провежда празник на Еленския бут, така че гледайте ни. На Еленския бут. Ние ще гледаме Мия Сантова, приключваме. Само да кажем още веднъж. Във вторник започва малкия мастърс в зала Армеец Арена София. Заповядайте. А в понеделник започва Боречев 9 часа в предбането. 9 часа гледате предбането по телевизия. Има много интересни неща след поредния кръг. Благодаря ви за това гласуване. Наистина сме впечатлени. Наистина. За мен е голяма чест, ще се запознаваме. Вие оставате с TV7. Аз бях Емил Кошлуков. Гледахте Факторът. Благодаря, че бяхме заедно.